Европейската комисия предложи 120 000 бежанци да бъдат разпределени по квоти в държавите членки. Това означава, че България трябва да приеме около 2000 души. Румъния, Унгария, Чехия и Словакия са против квотите. Каква трябва да бъде позицията на България? Това ще коментираме след малко. Първо да видим какво каза днес относно решението на Европейския съюз вицепремиерът Румяна Бъчварова. Ще го подкрепим. Смятаме, че то е справедливо, още повече, че принципът, подходът, който се предлага, включва и възможността всяка друга държава, ако попадне в по-тежка ситуация, да се възползва от това право. Българското правителство обаче е против моделът на преразпределение да се превърне в постоянно действащ механизъм за бъдещ нов прием на хора. Така, господа, какво трябва да бъде отношението на България към този квотен принцип? Трябва ли да приеме безусловно? Ето, няколко източно бивши такива част от съветския блок държави казаха, не, ние не искаме да приемем. Трябва ли България според вас да приеме или не трябва да приеме, господин Стоянов? Според мен въпрос с квотите е вторичен въпрос на големия проблем. То е това, което се опитва в момента да ни се представи като важното решение е лекуване на симптоматиката. Всъщност един човек, когато, ако искате да излекувате един болен, трябва да лекувате първо причината за заболяването, а не да опитвате да облекчите симптомите. Каква е причината, която ни се внушава за този бежански поток, че има война в Сирия. Само че аз от месеци нещо не виждам в новинарските емисии да има новини, свързани с това, че в Сирия действително има разпален и в момента горещ военен конфликт. Не само в Сирия, както и в Украина, между другото. Не само наред, в Сирия. От месеци наред не се говори за това, че има някакъв... В много държави от този район има военни конфликти. И много това е безспорен факт. Ами, тези военни конфликти... И естествено хора, които живеят лошо, се придвижват това, откакто свят светува. Се придвижват към места, където се живее по-добре. Тези военни конфликти позатихнаха, иначе щеше да има по-усилени новини. Добре, каква е истинската причина според вас? Те позатихнаха, много интересно, след като руснаците и американците се споразумяха за иранската ядрена програма. Защото истината е, че така наречената арабска пролет, на която днешните европейски политици тогава се умиляваха и викаха ура, всъщност беше инспирирана от американците, за да бъркат игрите на руснаците. Руснаците отговориха с Украина. Добре. Казаха така ли? Вие навлязахте в една дълбочина. Исках просто и ясно да ми отговорите. Да. Дълбочина. Вие ги гледате в дълбочина и на базата на тази дълбочина ми кажете вашия прост и ясен отговор. Тези европейски лидери, които тогава така се умиляваха и викаха ура и свобода за Сирия и така нататък, и не послушаха гласа на източните държави, които имаме опит с такива населения. Имаме и реалната представа, че няма как в ислямска държава да има демокрация. В една ислямска държава може да има или ислямска хунта, или светска хунта. Това вече ясно се доказа. Тези европейски лидери сега трябва да си поемат от отговорността и да не я стоварват върху плещите на всички. А това, което казахте, че ни заобикаля, знаете ли защо ни заобикаля бежанците? Защото България не е в Шенген. Защото разбраха, че от тук по-трудно се влиза там, където искат да отидат. А не, защото не искат да отсядат от тук, така ли? Понеже сърбите искат да ги прекарат набързо, ги пускат лесно да минават унгарската граница, докато ние трябва да спазваме все пак някакви общи критерии, не може да ги задържаме тук, а те искат да продължат. С две думи, канала през България не е неподходящ. Ако България беше в Шенген, цялата тази вълна, която се изсипа сега, и днеска гледах и вицепремиера Кунева, пак да влезнем в Шенген, да ползваме информацията. Ако бяхме в Шенген, цялата тази вълна щеше да ни залее нас. През нас, не през Македония. Ами чухме тук от господин Стоянов една дълбока теория на конспирацията. Господин Стоянов е специалист по теория на конспирацията, това е известно, както и политически сили, които той представлява. Но така, големите геополитически спекулации са далеч от нас. Кажете ми просто ясно. Просто ясно, като лоялен член на Европейския съюз, ние би трябвало да изпълним задължението, което сме поели да изпълняваме задълженията си и в дадения случай квотата от 2000 бежанци представлява една капка в морето. Ама ето други държави, членки на Европейския съюз. Други държави... Не е васална територия, ние сме пълноправен член на Европейския съюз. Да, пълноправен член, сме напълно съгласен, да. Имаме право да си кажем нашето мнение при вземането на решението за каквито и да е задължение. Разбира се, но... Така че ние не сме поели... Нашето мнение, господин Стоянов, не е задължително, да е вашето мнение. Никакво задължение България не е поела в момента. Няма наши и ваши. Има български национален интерес. Ще ми оставите ли да кажа да думи? Много ви благодаря. Добре, да, много ви благодаря. Така, да бъдем толерантни. Да бъдем толерантни, да. Така, става дума, колкото за задължение, толкова за морален дълг. Става дума за
хора, които са действителни бежанци, трябва да правим разлика между бежанци и имигранти. Тази работа, между другото, не е правенето на тази разлика, не е работа нито на мен, нито на господин Стоянов, нито на вас, господин Цветков, за да се има служби. Сигурно има и икономически мигранти. Така, между тези около 200-300 хиляди, някой казва 400 хиляди души, които ще дойдат и вече са дошли в Европа. Но тук трябва да направим няколко интересни сравнения. Значи, населението на Европейския съюз е 500 милиона души. Населението на цяла Европа е 740 милиона души. Нека да вземем само Европейския съюз. 500 милиона души. 200 хиляди души или 300 хиляди души дори. Това представлява не капка в морето. Това представлява капка в океана. Това е първо. Второ. Ама това е само за една година, господин Коен. Нали се сещате какво се случи примерно в рамките на 10 години? В рамките на 10 години, ако това нещо продължи. В рамките на 10 години ще станат 3 милиона. Вие сериозно ли мислите, господин Цветков, да. Нали, че има някаква тайнствена сила, която тласка така, милиони Зинко, хора не да дойдат, знам какво да, мисля, да, точно. Да ни залеят, поробят. На базата на, на базата на един коментар, който пояснява кой каква роля има. Тези милиони, тези стотици хиляди души идват най-вече от Сирия. Сирия беше страна с приличен стандарт на живот, господин Стоянов. Така, между другото, по индекса на човешко развитие беше така непосредствено до България. Така, да, една средно развита страна. Там има достатъчно голям слой от интелигентни, образовани хора. Докато толерантните мюсюлмани почнаха да колят. С съответни парични резерви. Чува се, между другото, глупости от отдаване на това, че идвали така преимуществено млади хора. Много интересно. Смятате ли, че по силите на старци, не, така, които едва се движат или са твърде болни, да направят този преход? Един млад човек, господин Коен, се чудим откъде има такъв ресурс да плати на каланджията 1500 долара тук, 2000 евро там, 3000 евро еди къде си. Малко така, господин Цветков, да не даде Бог да спасявате живота и така на себе си, на семейството си. Така от опасност, която идва да ви смели, ако мога така се да се засочва. И съм абсолютно сигурен, че ще намерите и повече от 2000 Която се наслага, за, нали, пак да почнем да говорим за неща, ето, които не ни касават. Ето, да ви запознае с това твърдение, което сега съвсем ето, скоро. Да, ето това е важно. Близо 4000 въоръжени сами са проникли в Западна Европа като бежанци. Кой слушай към това твърдение? Това е първата част от инвазията на ИДИЛ. Това се казва в... Кой източник? Агенцията е Блиц, а иначе е превод на човек от Блиц, така че явно източника не е... Нека да ви го кажа... News360.com. Нека да ви го кажа съвсем от начало и до край. На никакви информации, разпространени от агенция Блиц, никога и по никакъв начин не вярвам. Британския вестник Експрес, ако това може да бъде по-достоверен. Като мине през агенция Блиц, така му се слага една огромна въпросителна, да не говорим, че британския вестник... Какво, господин Стоянов, да отговорим? Ето господин Коен каза много правдиво, нали? Хора бягат от войната, спасяват семейства, спасяват... Не сме на презентация на книги, нали? Това е моят отчет за дейността ми. Добре, но не сме на презентация на книги. Не сме, но искам да презентирам, че през 2007 година, почти преди 10 години, е моето първо изказване по темата за нелегалната имиграция в Европа. Взимам връзка от това, което казахте, ако този процес продължи, той продължава вече много повече от 10 години. Сега просто се изостря, защото се видя, че може, че Европа го позволява, че Европа дава възможност за това. И затова се засилват тези тенденции, те ще се засилат все повече. Така че тезата за капката в морето, тя просто не издържа, защото тази капка в морето, тя се пълни в морето. Вече аз тогава посетих лагера за задържане на остров Лампедуза, един от градовете, който днес е излязъл с декларация. И след това направих изказване в Европейския парламент, който призовавах да не се дава повече шанс за навлизане, защото това е начина. Уви, ние сме изправени пред една истинска инвазия. Тази инвазия, защо ислямските държави в региона не разрешават да се влиза на тяхна територия? Защото по този начин те пренасочат потока към Европа. Те също са богати държави и са ислямски. Саудитска Аравия, Йордания, Кувейт. Айде, Кувейт е малка държава. Но пренасочайки този поток, те изпълняват големия план за ислямизация на Европа и казват, ще не можахме да я превземем с оръжие, Европа сега ще я превземем с демография, с демографско преселение на народите. И всъщност големия парадокс е,
че Европа винаги е била най-силна в своето многообразие. Само, че в момента се опитват това многообразие да го разрушат, въпреки девиза на Европейския съюз, да ни хомогенизират и по този начин, по най-лесния начин ще ни презирам. Да ви сложа в хоби нещо. Вие знаете ли как се разпределят бежанците в мюсюлмански и в немюсюлмански страни? Значи в Турция има 2 милиона бежанци, в Ливания има 1 милион и 200 хиляди. В Йордания има 630 хиляди. Така, в Саудитска Арабия тя самата говори за няколко стоти хиляди, това е въпрос на проверка. Значи само сметнете до тук колко бежанци станаха в сравнение с това, което се е влязло в Европа. Нека да гледаме фактите. Не, дайте така, моля ви. Наистина не е достоверно това. Това е по-нормалното. Разбира се, че е нормалното в тези страни да се приема. Така, значи нямаме въпрос защо не в ислямските страни, а в европейските. Такъв въпрос не съществува. В ислямските страни са десетки пъти, не знам си колко пъти повече, отколкото в Европа. Поне само една секунда. Господин Стоянов ви каза, че още от 2007 година, посещавайки лагера в Лампедуза, наблюдава това, което се случва в момента и което изведнъж се превърна в криза. Какво да му кажем ние на него? Ето, 10 години, по-малко. На него трябва да му кажем следното. Господин Стоянов черпи своята политическа така сила от това да... Не, говорим за факти, разбирате ли? Доколкото има тази политическа сила. Значи говорим за факти, господин Коен. Добре. Да, факт е, че тази вълна не спира. Да, беше първия голям господин Стоянов, скандал, господин Стоянов, господин Стоянов използва страховете, разпалва страховете на хората, така съвършено съзнателно го прави, тъй като много добре знае, че има една немалка, за съжаление. Господин Коен, вие първо вашата фундация да вземе да си обяви сдружението. Не, почвайте сега. Това не е интерес. Финансовия си отчет да си изпълните законовото задължение, да си обявите. Това не е сериозно в момента. Не, той ще го изпълним. Вие сте го изпуснали вече. Срока сте в нарушение. Вие сте в нарушение на закона. Днеска направих проверката. Всеки, който иска, може да пусне. Даже утре ще публикувам във Фейсбук булстата на вашето сдружение. Да, разбира се. За да може всеки, който иска да провери, да види как не сте си обявили финансовия отчет за миналата година. То съществува. Аз ще ви обясня защо сме крият своето финансиране. Пазете си, господин Стоянов, ако намерите в сметката на маргиналия една стотинка, която е минала през миналата година, така ще ви дам 100 стотинки, т.е. цяло левче. Не. Аз не искам нищо да ми дадат. Административното евентуално нарушение, че не сме... А то става личен разговор, не ме интересува. Благодаря ви, продължаваме. Сега ще я занимисе.